Всички заедно тази вечер ще сме част от раждането на младото семейство, от създаването на приказката, наречена семейен живот. Семейният живот на семейство Стоянови. Нека чуя вашите аплодисменти за тях. Тъщата също ще помага, защото вие също сте пример. Заповядайте, хванете питата, а майката ще отчупи парченце от питата, примесена с малко сол, за да знаете, скъпи младоженци, че в живота ви ще има и трудности, и препятствия. Но ако сте винаги заедно, хванати ръка за ръка, влюбени както в днешния ден, всичко ще преодолявате с лека ръка. И в този момент аз искам да попитам Найден, обещаваш ли, че винаги ще носиш на ръце своята любима? Обещавам. Тогава нека видим как ще го правиш от тук насетне! Дами и господа, нека да ги приветстваме на младоженческата маса. Младото семейство. И Вета, и Найден днес няколко пъти вече се врекаха в вярна любов и щастие един към друг. Този път отново ще се влечете в любов един към друг, този път без думи, само с езика на танца. Кумовете вече взеха своите подаръци, ред и младоженците да минат покрай вас и да получат вашите най-искрени пожелания за дълъг и щастлив семейен живот. Ако вашите чаши са празни, моля, поправете тази грешка. Да им пожелаем да празнуват и златна сватба и от здраве да не се отърват. За да се спънат вашите най-искрени пожелания, да вдигнем високо чаши и да викнем на здраве толкова силно, че да ви чуе цяла Варна! Вие сте! На здраве! А сега да вдигнем чаши високо и да викнем толкова силно, че да ви чуем чак в Габрово! На здраве! И разбира се, най-силното на здраве е, за да ви чуем чак в Ямбол! На здраве! Сега, разбира се, уважаеми гости, дойде време за най-сладкия момент на едно сватбено тържество. Вашите аплодисменти за сватбената торта! Ето я! Тя цялата е в монограми, погледни много те моля. И като Ивета, ма като Найден. Казват, че Булката била облечена в бяло на сватбата си, защото това бил последният ти бял ден. Аз ще кажа, нека от тук насетне дните за това семейство да са все бели, честити и Ивета да е най-щастливата омъжена жена. 3! Аз казвам да не прочим. И тогава отиваме при победителя. Победителя честита, как се казва? Имаш ли се каже? Не! Не са дамите, за да няма много не мъже и девойки. Айде сега тази бях хванят букета да дойдем тук, тъй като от нейния приятел, че заповядай, принцесо. И за вас е танца на рицаря, танца на дамата. Да ги аплодираме, разбира се. Традицията поверява всеки, който иска да се хване на корото, първо за нея да се хване и да я дари с пара, за да бъдат дните на това семейство винаги щастливи и честити. Нека всеки от нас се хване до булката, дари я с пара и да затанцуваме! И така, отутре Ивета вече ще е госпожа Стоянова. Сега тя е булка още съвсем няколко минути. Наистина най-яркият символ на булката е булото. Сега тя ще го свали и ще го предаде на човека, който ще се грижи за това було до момента, в който дъщеря ти се зажени или твоят син. Ти вече не трябва да го пипаш с голи ръце, за да не минаваш отново под гърчило. Ще поканя тук кумата Златина. Тя ще го свали много внимателно. Майките на нашите скъпи младоженци Радка и Мария. Заповядайте при нас. Нека дойде и младоженица Найден. Вие, Радка, и вие, Мария. Вие сте давали не само сълзите си, кръвта си за вашите деца. Вие сте дали част от сърцето си за тях. Вие сте ги научили да обичат
И днес те са заедно, за отново да се влекат в вечна любов. Вие сте се грижили винаги за щастието на вашите деца. Вие сте целували косите на вашата прекрасна девойка, сплитали сте ги на плитка, докато тя не се научи сама. А вие сте прегръщали винаги вашия син и сте целували неговите бръскотини, за да оздравеят по-бързо. Щастието на вашите деца винаги е било във вашите ръце. И ето, това е символичната лента на щастието. Сега вие ще орисате вашите деца с вечно щастие, като завържите техните две ръце. Благодаря. Стягай силно. Достатъчно така. И сега обърнете се двамата един към друг, за да се обречете във вечна вярност. Повтаряйте след мен. Найден. От днес нататък пътят ми е единен. От днес нататък пътят ми е единен. До мен навсякъде ще бъдеш ти. До мен навсякъде ще бъдеш ти. И като в сън животът ще премине. И като сън живота ще премине. Дано в съня ни пролет да цъфти. Дано в съня ни пролет да цъфти. Дано в съня ни пролет да цъфти. Вашите аплодисменти за това толкова искрено признание. А ето и сърдечният отговор на Ивета към Найден. И винаги до мене твоето рамо. И винаги до мене твоето рамо. И винаги до тебе само аз. И винаги до тебе само аз. Един до друг ще бъдем с тебе двама. Един до друг ще бъдем с тебе двама. Дано да няма мъка между нас. Дано да няма мъка между нас. Понякога от нещо разделени. Понякога от нещо разделени. Но никога един без друг. Но никога един без друг. А сега се целунете и да ги аплодираме!